господин Манджуков, как оценявате развитието на отбора? Доволни ли сте от това, от работата по селекцията през зимния трансферен прозорец? Развитието на отбора го оценявам позитивно към днешна дата. А селекцията, това е в компетенцията на спортно-техническия щаб, така че аз не мога да я коментирам. Надявам се, че е най-добрата. Оптимистично ли сте настроен за пролетния дял? Ще бъде ли шампион ЦСКА? Оптимистично съм настроен, а дали ще ЦСКА ще е шампион, това е вече въпрос на много обстоятелства, но ЦСКА ще се бори за първото място. Това е. Колко трудна е ситуацията в клуба? Знаем, че все още тече борба за възстановяване на тежкото финансово наследство, което ги имаше. Ситуацията продължава да е трудна, но ръководството прави всичко възможно, за да се подобри и да може в бъдеще ЦСКА да се върне там, където му е мястото. Т.е. да е един от водещите източноевропейски клубове и да жени европейски успехи. Съвсем нормално. Имаше информация, че семейство Манджукови има за цел да придобие контролния пакет акции на клуба. Има ли такова нещо? Говорили сте с господин Томов на тази тема? Не сме говорили с господин Томов на тази тема категорично. Така че няма какво да ви кажа по тази тема. Вижте, лично аз не планирам нищо, нито е имало разговори в тази посока. А какво ще се случи в бъдеще, всичко е възможно. Все пак това е акционерно дружество, така че никога не се знае за бъдеще какво може да се случи. Непрекъснато се говори така, неофициално разбира се, че фактически фамилията Манджукови издържа ЦСКА, те плащат заплатите. Това ли е истината? Не, значи ЦСКА се издържа от всички акционери, има си ръководство, има си надзорен съвет. Аз веднъж поделих на ваши колеги, че спорта и частност футбола са колективни спортове, така че не може да се дели кой каква заслуга има за моментното състояние, кой какви пари да, а това е заслуга на цялото ръководство и на всички акционери. Така че... Има ли някакво напрежение между вас и Стойчо Младенов или просто са някакви интерпретации? Значи, сега е момента да го кажа. Не, няма никакво напрежение, няма и за какво да има напрежение, така че Стойчо Младенов е доказано име в българския футбол, доказан армеец, виждате отбора все пак е на първо място. А и нашата грижа като акционери и като ръководители е съвсем различна от спортно-техническата част. Така че няма абсолютно никакво напрежение между нашето семейство или когото да е било от ръководството към старши треньор. Отвъд спортно-техническата част, има ли алтернативни визии за развитието на клуба от ваша гледна точка? Разбира се, че има много неща, които трябва да бъдат направени. Ръководството прави страшно много, но има много неща, които могат да бъдат и трябва да бъдат подобрени. Така че, например спортно-техническата база, може от ЦСКА има потенциал и възможности да има много по-добри финансови резултати. Но в момента клуба изцяло се е съсредоточил върху издължаването на тежкото наследство, така че съвсем нормално е в момента да нямаме тази възможност да се разгърнем в мащаба, в който искаме. Говоря чисто финансово и като спортно-техническа и материална база. Нямаме тази възможност поради това, че имаме тежки финансови задължения. Естествено, че клуба може да функционира много по-добре. Но е въпрос на време, на търпение.